втори опит да флиртуваме с Грънушко. Имам лошо чувство този път. Само да внимаваме дали не изскочи от някъде, че не чак толкова близо, че смъртиш. Разкарай се от мен, имаш си вече жена. Не ти трябва друга, освен ако не си извратен. Браво, бе, очаквал го от теб. Чудесно. Само да не изскочи от някъде, както направи. Идва ли? Би трябвало да е леко глух и сляп, което се очаква. В какво се удрям, бе? Диван. Идва, може би. От тук. Идва ли? Той се загуби в собствената си къща. Чудесно. Тук има втория етаж, кухня. Какво има тук? Месо. Това не знам за къде се използва, но го взимам. Затваряме всеки случай. Това как се отваря? Това ли има леглото? Матрак. Но това ли спят? В смисъл, представях си ги да спят на земята. Дори и това ме очуди. Аз може да се свирам под него. Ти да видиш. Тук това е закриване. Чакай малко. Това как се отвори? Изведнъж. Нали не убива? Защото от тая къща очаквам абсолютно всичко. Не би трябвало. Какво е това? Ключ за хеликоптер. Не ми трябва. Чакай, тук има хеликоптер. Не ми казвайте, че това хеликоптер го използват двамата влюбени. Не ми трябва това месо. За какво ми е? Ще си взема ключа.